Ако живееш като инвалид, рано или късно ще станеш такъв. Да, точно така. Това на видеото съм аз, дебел, гаден, мазен, на нищо не приличам. Писна ми да слушам кой колко се е лишавал. И понеже никой не иска да слуша до края, ще съм кратък. Всеки познава някой, който постоянно дрънка как му било по-добре да е 130 кг лой, отколкото да се лишава. От какво пак толкова сте се лишили, бе, хора? Пичове, това, че не ядеш бокуци и не се наливаш с алкохол, не е лишение. Това е нормално. Това трябва да е избора на всеки. Не си жертва, като живееш здравословно. Бил съм дебел, знам какво е. Аз също имам зад гърба си свалени 30 кг излишни мазнини и като погледна назад не виждам от какво пак толкова съм се лишил. Да, вредните храни, бокуците, алкохола се свеждат до минимум, но това ли ви е лишението? Лишение ли е да избереш храна, която ти дава енергия, вместо такава, която те убива? Нали точно тази уж храна затлачва тялото, причинява редица здравословни проблеми и като цяло ни забива и прави летаргични? Това ли ви е лишението? Да не пием и да не ядем бокуци, което пък автоматично ни включва турбото и ни повишава жизнената сила. Айде малко по-сериозно. Стига сте се държали като настървени прасета и си отворете очите за реалността. Хубава храна, движение и спорт. Няма магии, няма тайни. Говорил съм ви предостатъчно до сега. Здрави прави хора се докарват до атрофия от мързел. Това е чума. Ако не го виждаш, проблема е в теб.